Като министър на здравеопазването, аз съм натоварен с задължението да нося отговорност за всички дружества в патримониума на моето ведомство. Когато получа доклад от структурата, определена със закон, в който са установени нарушения, водещи до финансови злоупотреби в Пирогов конкретно, аз като министър съм длъжен да предприема необходимите действия, в противен случай мога да бъда обвинен в безстопанственост. Пак повтарям, всичко, което съм предприел, е спрямо установените закони в страната, спрямо задълженията ми като министър и заставам зад моето решение. Одитният доклад е предоставен и на прокуратурата, и на АДФИ, и на Сметна палата, и на ДАНС, които от своя страна пък са предприели по-нататъчни действия. Както премиерът съобщи вчера, докладвал съм му за нарушенията в Пирогов, но решението за освобождаването на директора на болницата си е мое. Заповедта е подписана на 27 ноември от мен, но не е влязла в сила, защото към този момент не е била връчена. Документите на предложения от мен нов изпълнителен директор са внесени в Търговския регистър за вписване едва на 4 декември. Още едно уточнение. Процедурата по освобождаването на директора на Пирогов изтича едва тогава, когато в Търговския регистър е вписан новия изпълнителен директор. Законодателят е предвидил в подобни казуси да няма вакуум и да не се нарушава приемствеността в управлението на дружеството. Изпълнителният директор на Пирогов е материално отговорно лице на дружеството и като такъв носи персонална отговорност за всички сключвани договори, плащания и други. Към момента финансовата загуба на Пирогов, 31 408 000 лева, се е увеличила с 7 милиона в сравнение с миналата година. Към момента размерът на собствения капитал на дружеството е под размера на записания, което означава, че то е декапитализирано. Може ли въпроси? Ако сте приключили? БТВ, Християния Червенкова. Господин Борисов и господин Делян Паевски заговориха за поръчкови уволнения и назначения по казуса с Пироговия. Как ще отговорите на тези обвинения? И също така има един одитен доклад и за майчин дом. Означава ли това, че може да ви обвинят евентуално и в безстопанственост по отношение на шефа на майчин дом, тъй като там, доколкото знаем, директора на болницата все още не е освободен от поста, докато тече проверка от прокуратурата? По отношение на майчин дом, ще започна с втория ви въпрос. По отношение на майчин дом, нещата са доста по-различни от казуса Пирогов, защото всички наднормени вземания, така да се каже, на директора на майчин дом са декларирани по законов ред и след всички проверки, които бяха направени там, включително и проверка от страна на прокуратурата, не бяха установени закононарушения. Аз съм повтарял многократно пред медиите, че ако се установят закононарушения, както е в случая с Пирогов, защото в одитния доклад за Пирогов има конкретни закононарушения. И те са направени от изпълнителния директор. Те не са колективна отговорност на борда, който управлява Пирогов, а на материално отговорното лице. Това е разликата. И това е много сериозна разлика. Що се отнася до внушенията, че аз изпълнявам някаква политическа поръчка във връзка с скандали от предишни периоди, включително и с министър Тагарев и така нататък, одитният доклад дойде по-късно и на базата именно на този доклад, както и последните действия, вече свързани с тези конкурси, които предизвикаха обществено недоволство от страна на служители в Пирогов, ме накараха да предприема тази стъпка. Трябва да подчертая, че аз съм консултирал тази моя стъпка не само с премиера, но и с председателя на Здравната комисия. А как си обяснявате разминаването в финансовите отчети? Вие казвате, ето 31 милиона загуба Пирогов, а и сегашният изпълнителен директор казва, че болницата напечалва. Различни данни ли анализирате? Това е съществено разминаване. Ами ще ви прочета няколко цифри. Към 30 септември 2023 година
Умбасъм Пирогов регистрира положителен текущ финансов резултат в размер на 898 000 лева, но отчита натрупани загуби от минали години в размер на 31 408 лева. За сравнение, натрупаната загуба от минали години към 30 септември 2022 година е в размер на 24 милиона 370 хиляди лева. Като за отчетния период за 2023 година спрямо същия за 2022 се наблюдава отрицателна тенденция, значително увеличение. Както казах вече, ще повторя, дружеството е декапитализирано от гледна точка на финансовите му резултати. Има сключен договор с банка за заем и изплащанията в рамките на този заем не могат да бъдат отчитани като финансова печалба. Това е фактически използване на заем, за да може да се покрият плащания към различни кредитори. БНТ, господин министър, защо на 28 ноември не казахте, че вече сте освободили на практика господин Димитров и защо не изчакахте да приключи проверката на прокуратурата, преди да вземе своето решение? Защото не съм го освободил. Аз съм подписал заповедта, но заповедта влиза в сила, която се връчи на директора и след това се впише новият директор в търговския регистър. Както виждате, директорът на Пирогов продължава да функционира и сега, и това е практика, която е нормална. Ако има, в момента даже знам, че има и обжалване на това мое решение, и когато съдът се произнесе, тогава ще има и смяна или няма да има смяна на директора. Така че внушенията, че аз съм взел това решение и съм го скрил от медиите, не е вярно. Израза изглежда не, което беше цитиран много пъти, всъщност е мое становище, мое очакване, че изглежда директорът на Пирогов няма да бъде сменен поради голяма съпротива. Но това не е мое решение. Аз върша това, което ме повелява закона и съм длъжен да го направя. Направил съм всичко необходимо оттам нататък. В момента съдът трябва да реши дали моето действие е правомерно или не. Министър Хинков, Мия Димитрова, Нова телевизия, съпротива от кого и имахте ли разминаване в първоначалните позиции с премиера Николай Денков по отношение дали ръководството на болница Пирогов трябва да бъде освободено и знаем, че трябва да започнат проверки на останалите болници. Това означава ли, че имате съмнение за финансови нарушения и на други места и кога ще започнат тези проверки? Пак от последния ви въпрос. От одитните доклади до сега за други болници съм установявал нарушения, но не в такъв драстичен размер и то по отношение на конкретно на изпълнителния директор. Има нарушения в доста болници, има финансови загуби в една голяма част от тях и това е причината министър-председателя да поиска от мене да му представя списък от график по-точно за проверки в болниците, които са с държавно участие. Впрочем, такива проверки са планови. Сега ще направим един график за извънредни проверки за болници, които имаме съмнение, че са в по-голям риск от финансова загуба. Имахте ли разминаване с премиера, само ако може да... Не сме имали въобще разминаване с премиера, тъй като аз съм уведомил премиера, доста време преди да взема решение и да няколко пъти, всъщност два или три пъти съм разговарял с премиера на тази тема, както и с шефа на кабинета на премиера по случая Пирогов и по случая този одитен доклад. Така че той е уведомен и както той самият каза, това е, той остава на мене, аз да реша какво да направя като министър. Може ли само още нещо да кажете, дали в доклада за Пирогов има и констатирани нарушения по случая с Даная, който стана обществен? Вие се срещнахте с майката на момичето. Има ли и такива констатации за медицински нарушения? Това е отделна тема. От друг, значи одитният доклад тук е направен от вътрешен одит към Министерство на здравеопазването, докато случаят с Даная е работа на ИАМА, на Изпълнителната агенция по медицински надзор. Същата изпълнителна агенция е установила, между другото, и доста други нарушения
и е съставила един доста голям брой актове за медицински нарушения, но те са по-маловажни, отколкото това, което ви съобщавам сега. А защо не направите публичен одитния доклад? Не чух добре. Защо не направите публичен одитния доклад за Пирогов? Защото тече прокурорска проверка и се страхувам, че ще наруша закона, ако изнеса всички данни в този доклад. А защо не изчакате 134... да приключи прокурорската проверка? Аз не съм изнесъл данни. Аз ви давам една малка част от това, което има в доклада. Така че аз не нарушавам закона, като ви съобщавам, че има такива закононарушения.